Като бях едва ли не хлапе, кариера знаех вече как се прави. Проучиха ме, влязох в БКП. Властта тогава пазеше се здраво. Та мислил ли е някой за преврат? От членството зависеше и щата. Получих пост, видях пари и свят, но после се обърнаха нещата. БКП, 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 но после се обърнаха нещата. БКП, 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 но после се обърнаха нещата. На СДС тогава станах член. На други хора вече казвах братя. Брада си пуснах, скитах всеки ден. По митинги на кичен с плакати. Това добре, обаче нямах власт. Казах си земя поне да имам. И станах земеделец бързо аз. Но как от град на село да замина? Без СНС, но как от град на село да замина? Без СНС, но как от град на село да замина? Направих много грешки аз преди, но верен път налучках ми се струва. На изборите който победи, при него до мандатно ще членувам. Аха, мили мои партии любими, аз ще бъда Стас, която е на власт. Аха, мили мои партии любими, аз ще бъда Стас, която е на власт. У-а, долу, горе, у-а, горе, долу, у-а, Аха, мили мои партии любими, аз ще бъда Стас,